Какво сте им казали там? Ами аз писах да молби, че внучката ми е проститутка при Софрон Захарев Лозанов. Искам да си ми я върнат, защото иззеха бебето, искаме да си ни върнат бебето. Оттам нямам никакъв отговор. После ме викаха в 5-то районно, Кремиковци. Разпитваха ме, дадоха ме един документ, че детето майката го оставила при нас, че му прещала пари, че идвала, оставала. Да, прокурора го даде. Дебетна карта, да, от Георгиев, къде съм правила двете жалби. И... Прокуратурата описали ли сте, че майката е подала нотариална декларация, тази, която държите, че се отказва от осиновяване? Не съм писала това, защото това вече го получихме. Аз в началото, феврари месец съм дала. Феврари месец съм дала. Ама кажи прокурора, какво ти е казал? А тази декларация на коя дата е Тая направена? декларация на 8 юли дадена, че се отказва, не си дава детето, а детето на 4 юли е осиновено. И тя е в присъствието на име на, с име на социален работник? Социален работник Мария Илиева. Откъде е тя? От Пловдив. От ОЗ Пловдив. Вие ни помолихте да провериме по ЕГН кой е личният лекар на детето. Сега ще го направим пред вас, като ще погледнем ЕГН-то от заповедта. Влизаме за справка в НАП. И сега ще изпишем ЕГН-то, което е упоменато на заповедта. Само моля, погледнете и вижте дали пишеме същото ЕГН. Вие Не. погледнете и вижте дали това е същото ЕГН и просто... Точно това. Да, това е ЕГН-то. Същото е както в заповедта. Да. Ето и какво излиза на справката. Не е намерено лице с въведения идентификатор. Значи твърдите, че госпожа Маринова устно сте я уведомили, че се отказва майката от... Да, майката отиде при Маринова да си види детето. Тя ни даде свиждане. Първата ти дума беше защо се отказва от детето. Тя каза под натиск. Повече не може да виждаш детето. Ние излезнахме и се съмняваме, защото 6 месеца не са изчекали срока. Съмняваме се, че е извикала веднага тия. От Пловдив са и казали Мария Илиева, че има 6 месеца срок. Може за тия 6 месеца да размислиш, да не си даваш детенцето. Може ли да се смята, че вие сте уведомили госпожа Маринова, като началник отдел закрила на детето, че върху майката е упражнен натиск, един вид е извършено престъпление, тя да се откаже от детето си? Аз съм казала съм и на Маринова, и на прокурори, и в милиция, и на омбудсмана, и на президента, къде сме писали, и на Сотир Цацаров, на всеки. Което следва, че след като е присъствал и социален работник на тази декларация, която ни показахте, те трябва да са уведомени, че майката се отказва от това да си дава детето за осиновяване. Да, те са уведомени в Велинград, обаче Велинград са отбадили оттам и са казали на Мария Илиева, Славей осиновен на 4 юли. Това е от Пловдив. От Пловдив трябва да са им се обадили. 2014, да. Майката на 8 разваля и оттам от Велинград се обаждат на Мария Илиева, че на 4 юли 2014 Славей осиновен. А Иван Иванов като директор на социално подпомагане на дирекцията, той трябва да е запознат с тези материали. Нищо не знаеме. Никой нито ни е викал, нито нищо. Дали е запознат, дали не е запознат, ние с Маринова повече се караме. По техна схема. Ние с Маринова повече се Грабят караме. на хората децата и... Някъде другаде подавали ли сте сигнали, че имате декларация, тази, която държите в ръце? Не сме подавали никъде вече, защото
като го синовика, се бориме да си го вземем. Искаме дело да водиме. А и не разбираме много от тия работи. Невъзможно за пари. Ходих при адвокатка, тя ми сака 2000 лева. А на нас ни разказахте, че и някакъв адвокат е говорил с вас. На някаква фундация от Първият човек, Габрово. който се обади от Габрово. Някаква жена. И тя ни прати Пламен Димитров, ама той вика, че без майката не може да води дело. Трябва майката да ни даде декларация, но ние не можехме да намерим. Споменахте и за някаква жена от фундация, която ви е помагала и ви е носила храна, когато детето е било при вас. Януари месец, даже феврари в началото доде втори път. И 2014 донесе му пак памперси, банани, 2 турбички картофи, сухари, защото той е с ларингит, стеснено гърло. Първия път кашкавал лютеници, ние казахме, че той не еде такива работи, защото Тя как се казва? Валерия Драганова. Знаете ли името на организацията? Не го знаем името. Тя ви оставила координати и телефон. Да, тя ми е остала телефон. Те са ви били обещали да ви купат агрегат, разказах. Точно така. Да. Същото момиче ни обеща, че ще ни купи агрегат, но като дойде последния път, гледаше жално на детето, вика Сладур. И те ще ви го вземат. Викам, ще ви го вземат. Как ще го вземат, викам? Така, много казва, съжалявам, че го гледате, треперите, и като дойдоха, викам, моята приказка беше, викам, вижте сега, това нещо било до 500 години, викам. Как може такова нещо? Как може, викам, такова нещо? Също така споделихте, че личната лекарка има впечатление, че много добре си гледате детето. Имате документ от нея издаден, в който е видно, че сте ходили на всичките консултации, на всичките имунизации. Абсолютно всички. Даже се обадихме в Велинград и казахме да внимават с детето, защото е вакцинирано от всички видове, да не сгрешат нещо. Да изчакат последна вакцина. Април месец трябваше да почнат. Да не сгрешите нещо да стане с детето, викам. Вие спомните ли си името на личната лекарка на детето? Снежана Караджинова. От коя поликлиника? Бухово. Да. И като отиде моята съпруга да вземе от, как се казва доктора? Отидох, че ми искаха дали е водено детето редовно на консултации, на ваксини. И аз отидох, неговата лекуваща лекарка беше отпуска и отидох при този лекар, къде я замества. И му казах, трябва ми дадеш бележки, реко един адвокат, иска бележки, че детето е водено на консултации, на ваксини. Казах името, казах егенето и на компютъра излезна и той вика така, чакай сега, Караджинова не му е лекуваща лекарка. Лекуващата лекарка му е в Пазарджик, Румяна Кючукова. Викам, чакай, доктор Смилков, да се разбереме. Първата лекуваща лекарка му е реко Караджинова, когато аз си го гледах. Всъщност откакто е родено детето, първата. Да. И си е в системата и има личен лекар. Да. Така. Второто реко лична лекарка му става в Велинград, където го дават в приемно семейство. А сега реко в Пазарджик, той е осиновено, затова реко тази Румяна Кючукова му е лекуваща. А вие имате предвид съпруга, жената, която в момента е до вас, нали? Да. Нямате законен брак? Нямаме, обаче живеем много сега, години. говориме си... Колко години сте заедно? 33 години. Говориме си за 2014 година, че излизат тези данни в системата за личния лекар на детето. Да. 2014 година. 2014. Той е роден на 17-ти. На 27-ми си го взехме, 10 дена го държаха в Шейново. Да. И веднага си го заведохме и си го записахме, картонче, ваксини, викалания, водили сме си го, даже накрая ми се скара, че той беше на 6 месеца 9 кила. Вика, бабо, намали му яденето. Аз друг въпрос имам към вас. От социалните служби правили ли са някакво проучване за това как вие се грижите за детето? Идвали ли са от дома? Имате ли информация дали са ходили при личната лекарка на детето да взимат информация от нея, да знаят, че за детето са полагани адекватни грижи? Не. Първия път, като доде работничката Фатме Чангалова, нема за 5 минути, пише нещо, 2 пъти извънеха по телефона и излезна.
Втория път, като доде вече декември месец, 2013 доде Фатме Чангалова с още една работничка от закрилата и доведе Валерия Драганова от тази фундация, къде ми донесе памперсите, лютеницата, кашкавала и картофите. Седеха, писаха и тя ми написа там на една бележка, ми даде как да гледам детето. Имате предвид, като казвате дойдоха, те са дошли във вашия дом? Да, в дом. Да. А при предишните идвания, когато, както казахте току-що, че са идвали, това, което са писали, те са водили протокол, доколкото си представям. Писали са нещо. Да. Дадоха ли ви на вас копия от протокола? Дали ли са ви да го разпишете? Разписали ли сте го? Разписали сме това, къде са ни дали бележка, как да гледам детето. А това, което тя си е записвала, вие запознахте ли се с съдържанието? Същото, където това го даде ми на мене листа, на него подписа се той, подписах се аз и тогава излъга, че ще води дело, да даде напред дядото по попечителство. Тя изкара един лист и пише, отказваш се, викам, как ще отказваме, ти чуеш си какво говориш, викам. Ще вода дело. И пиши тогава, че не се отказваш. Пишем не. Ще направим попечител на детето, така аз се гледам, така обаче аз не им дървам секунда. Аз казах на първото. Това не беше. Повече тя не е стъпала никой в къщи. Вие споделихте, че и кмета на вашия район, Бухово ли? Бухово. Има добри впечатления от вас, в смисъл такъв, че добре си гледате внучето. Да, те просто всичките останаха като чудени, как казват реперите да додат да ви го вземат. Викам това по сигнал, реко за това додох. И съм насекъде в заповедта са написали или в друг документ беше, че вие сте подал сигнал. Да, в заповедта директор Иван Иванов на 11 съм отишла и съм дала сигнал, че внучето ми Славей ще бъде продаден в чужбина. Което не отговаря на истината. Което ще рече, че това е документ с невярно съдържание. С невярно съдържание. Той с мен въобще не е говорил. И е разписан от Иван Иванов. Да, от Иван Говорим Иванов. си за 2014 година. Да, за 2014 на 11. Аз съм била на 10, той с мен въобще не е разговарвал. Ясно. Това ще се унижава да говори с тебе. Те какво се решат, това си правят. Това. Това е закрилата. Значи в заповедта, пак да потвърдиме, пише, че вие сте подала сигнал, че детето е в риск от продажба. Не е верно. Такъв сигнал не съм давала, не съм казвала нищо на Иванов, с мен не е разговарвал. Това е въпросната заповед, нали? Да, това е въпросната заповед, че аз съм отишла и съм дала сигнал, че детето ще бъде продадено в чужбина. Която е разписана от директора на дирекцията Иван Иванов. Точно така. За да бъдем съвсем точни, буквално в заповедта пише на 11.02.2014 година в отдел закрила на детето е регистриран сигнал за риск от продажба на детето Славей Елиев Николов. Същия е получен от госпожа Славина Сала Владимирова, близка на детето. Не е верно, абсолютно нищо верно няма. Бихте ли казали вашите думи с точност какви са били до господин Иванов? Аз не съм разговарвала с господин Иванов. Така. На 10-ти, като отидох, като ме викна Чангалова и ми каза, Славка, намерили сме приемно семейство на детето и ще го вземем. И аз си казах, не си давам детето, ако ще и полиция, ще додеме с молица, ако ще с жандармерия, трябва да ни убиете двамата с дядото и през трупа да ни вземете детето. Сега отивам при директора. Те да ни убиха. Отивам, реко, при директора. Той с мен не е разговарвал, седна с госпожа Маринова. Но отказа ли ви да разговаря с вас? Той въобще, аз едно съм била аз едно не съм била вътре. Не ви обръщаше внимание, не. ли да го разберем? Точно така, седна срещу тех двете, кога трябваше да се вземе детето? 10-ти. Значи днеска. Кой е бащата? Неизвестен. О, добре. Майката проститутка. Още по-добре. Това не го разказахте. А в крайна сметка, вие разбрахте ли кой е подал сигнала? Как се казва? Сигнала ми каза Чангалова, че е от Тони Илиева,
после разбрахме, че не е Тони Лива, а е Теодора Стефанова. Значи А по-подробно. тя, Теодора Стефанова, каква е? Откъде има познания за детето? Познават ги, защото са ходили при Валентина, Валя там, къде е балдъзата на сутеньора, и там се събираха. Теодора е била 2 месеца и тя проститутка при Софрон, Захариев Лозанов. И как е оплел внучката ми да иде, немам на представа, те си знаят двете, аз влезнах в болницата и излизането вече разбирам, че майката е нема. Излезнах и ми казаха след 1 седмица, същата Валя ми каза, Лелю Славке, нема да ми се сърдиш на мене, аз си казах да не ходим, а тя каза, че ще ходи, че си изкарва пари да си гледа детето. Викам, къде отишла, ама Валя? Ами при зет ми казва проститутка. Това ми беха думите и от тогава вече стая не говориме. А разбрах коя е дала сигнала, понеже те са били двете. Вие сте категорични, че искате да гледате детето? Искаме си Абсолютно детето, искаме си го. ма без него С въобще толкова не месеца можем. вече Ние вече Не не спим, знам. пушим по Не 3-4 знам. кутии цигари. Детето И си поне го нямаме искаме. пари за цигари. Пушим тютюн. Аз си казах... Казвали сте им многократно, доколкото разбрахме, че искате да си го гледате. Аз съм направила молба при госпожа Маринова, че си искам детето да си го гледам. Тя ме праща в някаква фундация за родителите там, на Леге. Отивам първия път, но на Наталия Георгиева първите думи беха така. Мене от закрила на детето ми казаха, че нямате прозорци. Викам, стой. Краварник, свинарник, пилетарник имат прозорци. Ние можем ли къща без прозорци, реко, да живееме? И обяснявам. И тя вика, ще видиме нещо да мога да ви помогнем. Това ни беха приказките. На втория път отиваме със съпруга. И тя вика, ама ние не може да ви помогнем. Той се доса мъжа ми излезна. Аз останах с нея, разговарвах. Тя взе да ме пита, защо съм напуснала първия ми мъж, децата ми. Викам, защото децата ми се беха оженили и нямам контакт с тях. И си тръгвам и аз, и тя викам, повече, реко, щом не мога да ни помагаш, реко, няма смисъл за какво да идвам, реко, да се въртиме тук с месеци. И ми вика, трябва да подпишеш една декларация, че доброволно се отказваш от тази консултация. Викам, подписвам. Но преди да излезнем, тя вика, може ли да ти задам един въпрос? Викам, кажи. Абе, като немате ток, как така, казва, сте изгладени на мъжа ти ръбове, на панталоните, на тебе на фанелата. Ами викам, ние по старовремски, реко, и отията на печката и се, реко, гладиме пак. По-като немаме. А някой предложи ли ви помощ? Отдел за закрила на детето, дирекция за социално подпомагане, агенция за социално подпомагане? Една бомбана не се дава. Социално подпомагане на детето, на момичето, къде се е падало за топливо, парите сме си ги взели. Ето това Жоро Илиев къде. Имам предвид директно за детето да ви оказва на помощ. Нищо. Само Валерия Драганова, тая къде е от фундацията, донесе на 2 пъти и край. Значи вие ни разказахте, че са ви ограничили режима на виждане с детето и по този начин може би са целели да се отчужди от вас. 3 месеца ходех Аз не да знам го сега виждам. 40 минути ли е само с виждането. 3 пъти ходих, на 4 юни месец От затвора дават повече минути. Маринова юни месец ми отказва и вика, повече свиждане няма. Обаждам се на Велинград. Велинград вика, вашата закрила трябва да ти разрешат. Вика, Маринова казва, че не може. Аз ще додем. Не може, казва, да додеш. И да додеш, няма да ти дадем. Само да уточним още едно нещо. Вие казвате, че тази декларация, която я показахте, с каква дата е? С 8 юли 2014. Говориме за декларацията, която майката прави нотариална, че се отказва. Че не си дава детето за осиновяване. А детето на коя дата е на било осиновено? На 4 юли 2014. Тази информация откъде има? Тази информация ги имаме от момичето. Тя ни се обади. Вика, бабо, детето е дадено за осиновяване. Къде? Кой ти каза? Мария Илиева ми се обади. От майката на детето. От майката, да. След това нещо друго тя позабравя. Тя се дигна и оди в Велинград. И дъщерята на Валя и казва кога се вземава детето точно. Значи това дете може да се каже, че е разхождано по сумати градове. Да.
То стана... Да. Аз имам един такъв въпрос. При положение, че доколкото разбирам, социални служители са ви казали, че вие няма да виждате детето и не ви позволяват и не ви съдействат да виждате детето. Това е юни месец. Бихте ли ми казали какво обяснение са ви дали за този отказ от контакти с детето? С какво основание те са се обосновали това вие да нямате право да виждате детето, което сте отгледали? Нищо Маринова, нищо ми не е казала, само каза повече не мога да ходиш да виждаш детето. Не са казали защото Не. еди какво си или поради еди какви си разпореждания? Не. Само така ми каза, че Сега повече нямаш право да ходиш да там виждаш Наталия е детето. казала, че бабата е опасна за детето. В писмен вид имате ли го този отказ? Не. Да. Никак Само по телефон или само устно? Устно. Това ми го Също каза. споделихте, че майката се притеснява да ви се обажда и не ви вдига телефона, когато я търсите. Това може ли да е от натиска, който упражнява Може да е от върху нея? натиска, Възможно. защото тя е имала даже един път... Не е възможно, ами си направо така говорих от един сутеньора. път с нея по телефона и една се обажда женски глас и вика, колко пъти съм ти казала да не къде и говориш набира с тия клиенти. хори. С тия хори, тя Съпругата проститутка. и тя На е сутеньора. такава. На сутеньора жена му. И на 29-ти тя ми се обажда по телефона и реве. Защо ревеш, Ели? Бита ли си? Не съм бита. Защо ревеш? Не ми каза. След 10 минути се обажда и вика, бабо, чакаме на автогарата, аз се прибирам. Доколкото знам, и в Пловдив се е подаван сигнал, че под натиск седи това момиче там и под натиск си е дал детето. Прокуратурата там какво направи? Нищо не е. Даже на сутеньора жена му вика и мен ме викаха полицията и аз казах, че съм проститутка, никой нищо Но сигналът е подаден до прокуратурата, нали? Дадено от фундация, обаче никакво съдействие. Доколкото разбрах, освен, че подаден сигнал, те са казали, че не могат да я намерят на адрес. Не, те не знам какво са казали. Точно така. Че не мога да я намерят, а аз за пръв път отивам там и я намерих. Значи, намеряме и аз цялата процедура. Значи ще рече, че полицията не може да я намери, обаче вие я намирате. Да. Ама след А това това... означава ли, че тя се крие или я крият? Значи, Как мислите? аз мислим, че я държат под сила. Друго не мога да бъде. С някакви заплашвания и не имам на представа какво. А за тези неща споменали ли сте на закриване на детето? Аз съм казала на Маринова и на прокурора съм казала. Викам, вижте сега, А кой прокурор, тъй като и Софийска прокуратура е замесена? Той и въобще не Пловдивска. си представи името. Нали, аз с жалбата направо ме вкараха при него и викам така, викам, той може на сила да я държи, да има страх от него, взеха и бебенцето. Още по-добре казва, сега за сутеньорите излезна нов закон, ще го оправиме. Той прокурор къде е писал, до сега. че детето е оставено при предядото Никой и при нищо не баба. ни обърна. Нито И от майката си оставила картите, нито нищо. банкоматовата карта. Без жалост. Имате отговори от Софийска прокуратура, поне показахте, че за отказ да се образува досъдебно производство по случая. Точно И така. прокурор е казал, Доколкото сега аз да разбрах дам пак пари от вас, за и дело. Пловдивската прокуратура също ви е дала отказ за образуване на досъдебно Не, производство. Пловдив, нямаме Не. нищо. Това всичко от нашата прокуратура. А ние ходихме и в... Пловдив Не е ли точно Пазарджик. сигнала, който е подаден от друга фундация, казахте преди малко, организация, Организацията, там също да е даден отказ? не знам, Възможно, сигурно ама- е отказано и на те, че не могат да я открият. Точно така е. В Пушене до Велинград цял месец е плакало, като види мъж с шапка. Тати, гушка го, като види баба с коса, като бойта, мами, гушка. Цял месец доде да свикне с приемница. бе. Има ли друга мъка? А сега път с тия новите, просто не знам как ще бъде. Такъв брат. Той гушна, познава. Няма така, последната нощ не съм спал, гледам го как спи. Дай бу, ето ти бузичка, дай. Цяла нощ не съм спал.